Honda CR-V 2010 година, 2.2 дизел, 150 конски сили, 6 скорости, 220 000 км на цена 8800 евро. Току-що разтоварвам автомобила и нека видим с какви забележки. Виждам, че ето тук на предната броня има една много лека тръскотина, останалото преден капак, таван и цялата лява страница е в добро състояние. Задната броня, както и задния капак са в добро състояние. Виждам, че е оборудван и с теглич. Цялата лява страница също е в добро състояние, като единствено има много дребни забележки по боята, които ще бъдат премахнати посредством полиране на автомобила. Тук е отдолу. Вътре е оборудван с кожен салон, шофьорската врата е окей. Шофьорска седалка, добро състояние. Пасажирска седалка също, комбинация кожа с алкантара, както задните седалки също са в добро състояние и таванът също. Показания на километраж 219 863 без индикации за каквито и да е било проблеми. Това е с мултифункционален волан, темпомат, ръчна скоростна кутия, където тук машина има забележка, климатроник, радио CD, както и прибиране на огледалата. Това броя поставки за чаши, както и подгрев на предните седалки. И багажното отделение, където штората на автомобила е налична, както резервна гума, крик, ключове и всички инструменти. Задните гуми на автомобила не са в добро състояние. Сметка на това пък предните са чисто нови с до 18 седмица на 25-та година. Абсолютно нови, като се вижда. И протекторите още не са стигнали. Това поръчваме още 2 чисто нови комплект да станат 4 като тези двете. Това, което ще направим е да подменим левият халоген. Тук, когато се приближим отблизо, виждам, че хромовото покритие не е изобщо в добро състояние. Мигачът в дясното огледало виждам, че е счупен и ще бъде подменен с чисто нов. Така, освен цялостно полиране на автомобила, ще полираме и двата фара, тъй като виждам, че лаковото покритие е нарушено. Автомобила има 2 броя налични ключове, като последното обслужване е било 19 март 25 година на 206 700 км, а последният преглед на автомобила е бил на 17 януари 25 година, където е бил на 206 060 км. Предстои да тествам автомобила, където да се уверя лично в неговото добро техническо състояние. Ако установя какъвто и да е било проблем, той ще бъде поправен адекватно, а не прикриван. Ако и вие сте търсите автомобил, но искате пълна прозрачност върху целият процес от пристигането на автомобила до неговата покупка, заповядайте.